Здравей, Димитровград! Ние сме общността Димитровград, България. Това предаване се излъчва с любезното съдействие на Студио за фотография и модели Бургелов, Академия за таланти град Димитровград, Народно читалище Васил Левски 2003 град Димитровград, Рекламна къща 4. Групата достигна почти 10 000 участника и вместо да почерпим за всеобщият ни успех, решихме да ви направим подарък. Всъщност, няколко подаръка. Първият подарък, който имаме изключителното удоволствие да ви презентираме, е видеоблогът в чисто новият YouTube канал на общността. В него ще имате възможност да гледате актуални теми, събития и анкети, свързани по някакъв начин с Димитровград и община Димитровград. Ще се стараем да отразяваме проблемите ви и ще търсим съдействието на компетентните органи за решаването им. Подарък номер 2 е една чисто нова платформа, благодарение на която вие ще имате възможността да уличавате всички нарушители на писаните и неписани закони и норми от Димитровград. Естествено, ще имате възможността да направите всичко това както напълно открито, така и напълно анонимно. Третият ни подарък за вас е и седмичното Фейсбук живо излъчване, което ще излъчваме пряко от палатката ни, която се намира на Кръговото в Панама. Всеки четвъртък ще имате изключителната възможност да ни гледате на живо, докато се деркаме по темите, анкетите и коментарите, които вие сте публикували във Фейсбук групата Димитровград, България. Ползвате ли Фейсбук? Да. Естествено. Ползвам го, но аз нямам лично Фейсбук. Ползвате ли Фейсбук? Да. Ползвам, да. Да. Здравейте, ползвате ли Фейсбук? Не ползвам Фейсбук. Да. Да. Всеки ден. Редовно съм в Фейсбук. Знаете ли за Фейсбук групата Димитровград, България? Не. Да. Не да ви кажа, не. Не. Чували ли сте за групата Димитровград, България? Много рядко ползвам, но не съм чул. Да, може би. Фейсбук групата Димитровград, България. О, да, разбира се. Не. Да. Да. Да, чул съм. Ами аз не само, че знам, ами редовно публикуваме там, понеже Фейсбук го използваме за популяризация на нашите публикации, да. Какво е първото нещо, което се сетите, когато ви кажат за Фейсбук групата Димитровград, България? Ами споделят вътре хубави работи в града ни. Виждам снимки на парковете, на събития, които се образуват в града. Димитровград, Димитровградчани, по-малко проблеми, повече хубави неща. Какво е първото нещо, което ти идва на ум, когато чуеш Фейсбук групата Димитровград, България? Ами, може би за подобряване на града. Димитровградчани. Ами, идваме на ума веднага за тебе. Как и с кого ще прекарате коледно-новогодишните празници? Още не съм мислил по този въпрос, макар че няма много време. Ще видим. Семейство. С семейство. С децата, с внуците. С семейството си. С семейство и приятели. Ами, с семейството си, вероятно. Как ще посрещнете коледно-новогодишните празници? Ами, мисля, че добре, връщам се от Испания да прекарам празниците в България, така че мисля, че ще е успешно. Коледните празници ще прекарам в къщи с съпруга ми, децата, с близки. С семейството. Коледа с семейството, Нова година с приятели. На работа, сигурно. Ами със семейството си, ядене и пиене. Какво е нужно, колко пари са нужни на човек да се изкара добре по Коледа и Нова година? Малко. Колко горе-долу? 50 лева. Ами, може би малко и според мен, тъй като по-добре е с близките да го прекараш и това е смисъл да е по-добре прекарването. О, не съм правил сметка. Горе-долу? Да има нормално, има и малко по-нормално. Какво ще рече малко по-нормално? Ами смисъл нормално за България, нормално за Европа, нормално за света, нормално за богати, нормално за бедни. А стигат ли му по принцип на българина парите да прекара едни хубави коледни празници? Според мен на българина никога не му стигат парите. Никога. Колко пари са нужни на човек или на семейство, за да прекара един страхотен хубав коледно-новогодишен празник? Над 1000 лева. Ами като сложим и подаръците и една хубава вечеря, приятна обстановка, не по-малко от 600-700 лева минимум, нали? Ами, пак
Зависи от, ако не спазвате диета, може да излезе и по-ефтино, но иначе голяма стотина лева може да струва, да. Колко парички би излезнала, примерно, една, да кажем, хубава новогодишна вечер за един млад човек? Ами, ние ще ги разделяме, ние сме компания, горе-долу по 30 човека. По 30 лева, извинявам се. За суми няма да говорим, но всички е ясно, че хората се ограничават когато правят разходи, особено за нещо, което не е по дневните нужди. Два бона на ръка. Какво е нужно на един средностатистически млад човек да си прекара добре на Коледа и Нова година? Добро настроение и добри приятели, това е. Нормална заплата. Ами зависи къде нали, са предпочели да го празнуват. Нали. Като по-млади в ресторанти ходихме често. сега вероятно в къща с семейство. Особено Коледа, пък за Нова година не се знае, може да отидем някъде други. Какво е нужно за едно нормално българско семейство да прекара коледните си празници както трябва? Какво е нужно? Пари? Освен парите? Шегувам се. Ами, може би близки хора. Любов? Ами, приятна компания. Какво е нужно на един средностатистически димитровградчанин или средностатистическо димитровградско семейство да прекара добре коледно-новогодишните празници? По-високи доходи и не знам какво друго бих казал. Има ли разлика в празнуването на Коледа и Нова година в Испания и в България? Има разлика, разбира се. Ние сме как да се изразя? По-широко скроени хора, да, точно така, отколкото тях и го възприемаме по друг начин, радваме се повече, събираме се повече в къщи, много ядене, много пиене, така бих казал, отколкото те го възприемат малко по друг начин, да. Благодаря ви, лека вечер ви желая. Здравейте, тук сме с господин Иво Димов, кмет на община Димитровград. Докато святкаме алхата, нали, пред общината, искаме да го попитаме, ползва ли Фейсбук? Най-редовно. Даже и в момента. Ползвам. Това се наричат модерни технологии. А знаете ли... Полезни. Много полезни. Абсолютно. А знаете ли за групата Димитровград България? Чувал съм за тази група. Мисля, че е най-голямата група в Димитровград. Благодаря ви. Успешната. Благодаря ви. А какво ще пожелаете на димитровградчани по случай посрещането на коледно-новогодишните празници? Пожелавам им много незабравими моменти в следващите празнични дни. Пожелавам им да имат вярата в утрешния ден, да се усмихват, да бъдат много позитивни и разбира се, нека посрещнем коледните и новогодишни празници с огромна доза позитивизъм и вяра в по-доброто, което ни предстои. Благодаря ви. Желая ви весело посрещане на празниците. Благодаря.